Здравейте, скъпи приятели! Днес ще извършим едно изцеление на нашата матрица на любовта като цяло. Тъй като нещата в любовта наистина са доста сложни и се получава така, че проблемите, които ние имаме в този живот, се коренят от всички наши минали животи, рода и от сегашния живот. И тъй като сърцето и мозъка са две отделни системи, не случайно има такива мъдрости, в които обясняват, че сърцето и слушай сърцето, не слушай мозъка и прочее. Това е защото в сърцето то е една такава самостоятелна система и то си има свой мозък. И се получава така, че всички травми, които има сърцето излъчва сигнал към мозъка. И когато сърцето излъчва болка към мозъка, се получава така, че мозъка виртуали една много негативна за нас реалност. И затова в практиката се случва така, че примерно предсказваш на някой човек хубави неща и те не могат да му се сбъднат. Проблема е там, че самият човек е прекалено наранен, той има лоша родова история, лоша кармична история и оттам не може да преодолее всички тези травми, за да накара сърцето да изпрати импулс към мозъка и да се смени реалността. И сега ние това ще правим. Ще лекуваме сърцето, за да може мозъка вече да промени своята реалност и да се радваме на щастливи отношения, да се освободим. Това ще бъде кармична и емоционална свобода. Този клип ще е активен по всяко време, когато го гледате и ще е хубаво да го гледате повече пъти. Предупреждавам, тъй като го тествах на себе си. Доста силничко, ефектът е много силен. Ще има емоционални състояния, това да не ви плаши. Може да изпитате депресия, спомени. Мен ме изби дори и физически, като физическа слабост. И 3 дена не бях много на себе си. Но след това се чувствам прекрасно и затова вече след като съм го тествала на собственото си газенце, този ритуал, го прилагам да го направим всичките и да се готвим за щастлива любов. Започваме. Призовавам Твореца да влезе в моето пространство и пространството на всички приятели, които ме слушат. Да ни защити, да ни изцели и съответно ще извършим и обратка, тъй като за всяка наша травма, която ние носим, има отговорен човек. И ние не сме длъжни за това, че сме били добрички, наивнички или нещо, или сме имали липса на опит, да плащаме това, че някой си е играл с нас. И за това ние ще имаме в момента и обратка. Всеки ще си прибере своето и така ще разкъсаме и кармичните възли. Призовавам господарите на кармата да влязат в моето пространство и пространството на всички, които ме слушат. Призовавам закона, за да се възстанови закона на равновесието. Призовавам Бог Род да влезе в моето пространство и пространството на всички, които ме слушат. Призовавам всички земни ангели, архангели и всички духове земни на любовта. Призовавам всички небесни ангели и архангели
и всички небесни сили на любовта. Призовавам всички космически архангели, ангели, архангели и духове на любовта. Призовавам и активирам Великата Луна. И призовавам всички богини на любовта, с които работя. Това са Венера, Афродита, Фрея, Лада. Активно участие в матрицата на Акаша ще участват Архангел Мегтрон, Мелхиел, Махасиях, Михаил, Ариел, Мизраел, Иелел, Анаел, Гавраил, Римиел, Разиел, Касиел, Илимиях, Шекина, Ориел и Рафаил. Благодарим и сега започваме. Всички ние сме изживявали лоши събития и съответно започваме да изцеляваме събитията, които рефлектират върху нас, тъй като това са едни структури емоционални. Те се дължат на това, че когато човек изпитва някаква емоция, емоцията влиза в астралното тяло. Астралното тяло е това тяло, което е като стомах в енергийната система на човека и то започва да изпраща сигнал към ментала, а менталното тяло там е знанията. И когато самият човек няма знание за това, което му се случва, не може да преработи съответната емоция. Съответната емоция се изхвърля в ментала от астралното тяло като несмлян продукт, храна. И този продукт ментала не може да го постави никъде, тъй като няма обяснение за него, не може да го преработи, то остава като чуждо тяло, което ментала започва да капсулова, за да не вреди и да не започне да отравя цялото тяло. И тази структурка, тя естествено е жива, защото това е непреработена емоция, най-често е чужда, тъй като ние стандартно не можем да преработим чужди неща. Когато някой ни е наранил, предал или дал нещо, което не е наше, то може да е магично, може да е всичко и оттам ние сме пълни с структури, които носим от минали животи, взимаме цялата структура по рода и от този живот, каквото сме преживели, то става нещо страшно. И ние сега ще рушим всички тези структури, тъй като много често, примерно, влизаме в отношения с друг човек, имаме паранои. И тези паранои не знаем откъде са и не можем да ги решим. Но преди да започнем, това сте вие, като жена. А това сте вие, ако сте мъж. Кажете своето име, за да може силите да ви фиксират. И съответно ритуал е достатъчно да го гледате осъзнато един път и след това можете да го гледате и неосъзнато. Докато готвите, докато чистите, може да направите както ви съветвам за другите ритуали, да го сложите в плейлист и да спите на него. Кой със звук, кой без звук, волята е свободна. И затова ние сега ще използваме Великата Луна, която ще започне да изцелява всички негативни събития, които сме преживели ние, нашите предци и да унищожаваме точно тези структури от всички минали животи, по рода и сегашния живот. И започваме. Това е точно преноса от една ситуация в друга, тъй като всеки един човек, както завърши стара връзка, така влиза в нова. И си отива с всичките проблеми и всички неща, които е преживял от старата връзка и прехвърля образа на стария си партньор върху образа на новия.
както и образите на родовата памет и травмите, които са имали неговите баби. И оттам проистичат страшно много проблеми. Егоизъм. Лекуваме нашия егоизъм и егоизма, когато нас сме били жертва на нечий чужд егоизъм. Принципът е такъв, че каквито сме ние, такива партньори привличаме. Винаги, когато сме били бреме и тежест за партньора си, той не е искал да поеме отговорност, както и ние сме били в страх да поемем бремето и отговорността за друг човек. И лекуваме освобождаване от всички минали животи, по рода и сегашния живот. Страшните истории са най-страшни, наистина са страшни, тъй като всички ние първо сме наблюдавали чужди истории на хора. Оттам сме се стресирали. Гледали сме филми, всякакви латиноамерикански сериали, турски сериали, кой се е начел на книжки, и оттам се получава така, че примерно ние имаме неправилен модел за любовта и за живота. И аз съм имала случаи, в които човек е гледал много латиноамерикански сериали като малък и там всичко е свързано с много болка, унижение, главната героиня страда, ако не страда, значи не я обичат, и в същия момент се получава така, че човек с подобна програма чужда смята, че любовта е болка и не намира за нищо странно да го унижават, да го предават, да го обиждат и прочее. Унищожаваме всички програми, подпрограми, структури, програми, дошли от околната среда, от минали животи по рода, от приятели, познати филми, книги и тези, които сами сме си измислили. Също така се освобождаваме от всички семейни модели, които са дошли. От всички наши минали животи, по рода и сегашния живот. Всички сме ставали жертва, когато са се отричали от нас. И ние получаваме стрес и започваме, когато видим, че нещо не е както трябва, и ние да се отричаме от тези отношения, за да избягаме, за да не бъдем наранени. Примахваме това. Всички сенки, тъмни страни, това са нашите страсти, когато си играем с другия, манипулираме и използваме всякакви похвати, които са нечестни, за да привличаме внимание. Унищожаваме. Това е когато израстваме чрез болка. И много хора се стремят да страдат. Всички програми за страдания чрез израстване, болката на целителния огън, ги унищожаваме. Нямаме нужда да страдаме. Човек, когато е нещастен, става жесток. Всички мъртви точки на връзката, когато сме преживявали всичко върви добре, всичко върви прекрасно, изведнъж бам, замира и изчезва. Примахваме. Всички предателства от всички минали животи, по рода и сегашния живот ги примахваме. Всички програми на предателство. Всеки път, когато припадаме от яд, всичко, което ни вбесява, когато партньора, например, не прави това, което искаме, ние се вбесяваме или ние вбесяваме нашия партньор. Примахваме всички програми от всички минали животи, по рода и сегашния живот. Това е когато сме в неравни отношения и единият човек започва да компенсира ролята на другия човек. И се получава така, че в тази връзка само единия се труди, компенсира дори другия. Това също се получава и от страх. Когато нас ни е страх, че другия няма да си свърши работата, няма да постъпи както ние искаме, и ние му изземваме функциите, за да можем да контролираме нещата, примахваме. Също така и саможертвата, когато човек трябва да жертва себе си, за да бъде угоден на другия човек. Примахваме тази програма и примахваме и разбиваме всички отражения, когато ние прожектираме нашите проблеми върху другия човек и живеем в някакъв собствен филм и му приписваме неща, които не се случват. Когато мъжът е зависим от нас, мъжката зависимост към жената примахваме.
Всичкото вцепенение, когато човек от страх се вцепенява и не може да реагира по какъвто и да било начин за връзката, примахваме. Ниското самочувствие и страха пред недостатъците си. Всички ние сме съвършени по начина, по който съществуваме. И винаги сме уникални и няма нужда да се сравняваме с другите, тъй като душата си избира тялото, избира си всичко и ние изглеждаме по начина, по който смятаме, че сме най-красиви и най-съвършени. И следователно, когато човек обича себе си, и другите го обичат. Всички семейни клетви по рода от всички минали животи, по рода и сегашния живот ги закриваме и ги унищожаваме, тъй като много често самотата идва от там, че примерно по рода някой е давал клетви, ние в минали животи сме давали клетви, които примерно не сме изпълнили. В този живот сме давали клетви и не сме изпълвали. И също така може да сме имали животи, където сме имали обети на безбрачие, или в нашия род да е имало такива монаси, монахини и прочее. Освобождаваме ги. Примахваме всички травми от сърцето. Изтръгват се всички програми, подпрограми, структури от сърце, от мозък, на всички нива, на всички тела, на всички жития, бития, времена и измерения от всички минали животи по рода и сегашния живот. Унищожаваме всички травматични шокове, разочарования, страх, убийства, всичко, което е негативно и свързано с травма и всички травми, които осъзнаваме и всички, които не осъзнаваме, примахваме. Примахваме егото, когато желаем да бъдем нещо особено и се изживяваме чрез другите хора. Примахваме тази програма. И всеки път, когато от нас са се отричали, примахваме тази травма и примахваме и когато ние сме се отричали от някой като карма. Примахваме и съответно се извършва 100% обратка на врага. Всички емоции, всички структури, които не са наши, се заминават там, откъдето са дошли. Способността да израждаме миналото. И можем да чуем много пъти как наш партньор ни разказва истории, които ние въобще не ги помним, че са така. И ни обвинява в какво ли не. Когато проектираме лоши събития в партньора, когато се оглеждаме по негативен начин в него, примахваме. Винаги, когато отричаме нашите чувства, нас ни отричат и ние ги отричаме. Примахваме. Когато ние непрекъснато изискваме от партньора, той се противопоставя или той непрекъснато изисква от нас. Примахваме и се освобождаваме. Борбата за власт между нас и нашия партньор. Примахваме всички тези структури. Зависимостта от другия човек, болните отношения, когато целият ни свят се върти около партньора и започваме да страдаме за това, обадил ли се, не ли се обадил, как ни погледнал, как мигнал и прочее. Програмата, когато другия човек реши, че сме му в кърпа вързани и се отпуска и спира да се старае за нас, както и когато ние това правим. Примахваме и се освобождаваме. Това са ситуациите, в които идва мъжа при вас или партньора и ви обяснява в началото, че вие сте всичко, което е търсил, вие сте любовта на живота му, майката на децата му. В един момент го хваща страх и започва да ви твърди, че нищо подобно не ви е казвал. Ние сме приятели и прочее. И когато вие така сте правили, всички тези програми се закриват и се извършва 100% обратка. Всички програми, които предизвикват разрив и раздяла в любовните отношения във вас и във вашите партньори. Невъзможността да се слееш с другия човек или когато единия поглъща другия и го обсебва. Закриваме, когато ни обсебваме или нас ни обсебват. Всички едипови комплекси закриваме. Оттам се закрива и програмата лоша свекърва, лоша тъща.
както и негативното влияние, негативните връзки между майката, прирязва се пъпната връв. Когато другия човек е научен само да дава и ни консумира и не ни дава в замяна нищо, примахваме този проблем. Когато играем различни роли, унищожаваме абсолютно всички програми, подпрограми, структури, програми, които носят вреда в личните отношения, в комуникацията с другите, които сме възприели по рода от минали животи, сегашния живот, от родители, приятели, филми, книги. Примахваме и освобождаваме всички програми, подпрограми, структури, програми на страдание, дошли от всички минали животи, по рода и сегашния живот. Както и от филми, книги, от всякъде, откъдето сме могли да възприемем модел на страдание. Примахват се всички тези структури, примахва се и желанието за страдание, за садизъм и мазохизъм. Желание да притежаваш съответния човек и да го контролираш, ревността. Примахваме от всички минали животи, по рода и сегашния живот. Всички страхове, когато седим в отбранителна позиция и ни е страх да обичаме, за да не ни наранят, както и съответно срещаме подобен партньор, който непрекъснато ни отблъсква, наранява ни и ни обяснява как не сме му нужни. Той го прави от страх, но за нас това е болезнено, а за да ни се случи подобно нещо, значи нас също ни е страх. Тъй като, законът е такъв. Каквато съм аз, такива мъже привличам със същите травми и ги привличам, за да ги реша. Примахваме. Агресия. Мъжа, за съжаление, е такъв, че той отива при жената само когато жената е весела и той се храни с нейната енергия и я превръща в творчество. И следователно, когато жената има някаква агресия към него или въобще към мъжете, тя не може да привлече такъв мъж. И примерно случва се такъв феномен, когато двамата сте се скарали, разделили сте се, ние гледаме на карти или на каквото и да било. И не гледам примерно само аз, сверявам с други колеги. И излиза едно и също, че човека иска да са заедно, обаче и че трябва да се обади, обаче не идва. И проблема какъв е жената? Жената блокира мъжа със своята емоция, тъй като мъжа, за съжаление, си е егоистичен по структура и той търси жената, за да му е хубаво. И оценката на мъжа към съответната жена се определя от това как той се е чувствал преди да се срещне с нея и как се е чувствал след това. И ако неговото състояние не се е подобрило след срещата, той слага жената в категорията минус, т.е. с тая или няма да се срещам, или ще се срещам, когато няма риба и рака да е риба. Ако е със знак плюс, то вие отивате в категорията на жените, за които той иска, примерно да се грижи, да се бори, или да се среща, или да има каквото и да било. И за да привлече жена мъж, трябва да бъде щастлива, отворена, да няма агресия към други мъже. И затова е много сложно, когато си разбита, когато си разочарована, когато си бясна на някой, който те е прицакал, да привлечеш нов партньор. Лекуваме всички травми, всички агресии, всички лоши думи, всички лоши мисли от всички наши минали животи, порода и сегашния живот, които изпитваме към мъжете, а при мъжете към жените, тъй като лошото отношение на мъжа към жените е свързано с това, че той примерно отмъщава или на майка си, или на някоя, която го е унижила, разбила, и унижава и отмъщава после на всички следващи жени. Всеки път, когато от нас се отстраняват и не ни допускат до себе си, или ние правим това към партньора си, всички такива програми и ситуации ги унищожаваме. Всички тайни договори, които сме сключили с нашите партньори в любовта, бъдещи, минали и проче, на всички нива, на всички тела, на всички жития, бития, времена, измерения, на страдание.
Защото преди ние да слезем на земята, ние сключваме договор с хората, с които ще се срещаме и си разиграваме сценариите. Тъй като тук истината е такава, че всичко е сценарий игра и за да израснем, имаме договор с човек, с който и двамата ще страдаме. И това е много хубава картинка, където двамата сме на клончето и режем клончето, за да паднем, да се нараним. Примахваме всички договори и кармични обременености на страдание от всички минали животи, по рода и сегашния живот, с всички партньори от противоположния пол. И от днес нататък имаме само хубави отношения. Разрушаваме тези договори, благодарим. Когато мъжа и жената са в конкуренция, примахваме тези програми. Когато мъжа или ние когато ние или нашия партньор имаме изкривена реалност и не виждаме нещата правилно и приписваме на партньора си качества, които той реално не съществува, не притежава, както и му приписваме мисли, поведение, не му тълкуваме, не го разбираме и не тълкуваме правилно всичко. Примахваме го, а някои хора са ни го правили това нарочно, 100% обратка. Примахваме всички програми на скука. В скука изпадаме само единствено, когато връзката с висшия ни аз е прикрита. И ние не можем да разбираме себе си, не можем да стоим сами, не можем да прекарваме време с себе си, търсим утешение и смисъл в живота в другия и от скука започваме да си измисляме неща, да страдаме, интрижки, номера на партньора, привличане на внимание. Махаме всички тези програми на скука, както и всичкия гняв и всички наши негативни емоции от всички минали животи, по рода и сегашния живот. Примахваме ревност, мъст, болка, всичко, което предизвиква негативни емоции. Упокояваме всички души, които са живяли в нашия род и са гневни. Намират се и се упокояват. Намират се всички самоубийци, които са умрели, които са си посегнали на живота от несподелена любов или от предателства, трагедии, изневери. Закриваме всички програми на изневери и предателства. Също така закриваме всички негативни програми, подпрограми, структури програми, всякакъв род и произход от всички всевъзможни източници, които са изпратени, поръчани от други хора. Намират се в моето пространство и пространството на всички приятели, които ме слушат, всички магиосници, колдуни, практици, поръчители, всичкото негативно колдовство, видъство, магически, енергетически негатив, всичкото зло, вълшебство. Намира се и се извършва 100% обратка на врага, безвъзвратна и завинаги, от всички минали животи, по рода и сегашния живот. Примахва се всичко, което затваря всички прегради, препятствия, блокажи за щастлива любов, за щастливи семейни отношения, за щастливо партньорство, за хармония, духовно израстване, спокойствие. Закриват се. И започваме да изцеляваме всички чакри. Закриват се всички кладенци, всички негативни канали, структури. Извършва се екзорсизъм, примахват се всички същества, всички драуги, всички ящерици, всички рептилии, подселенци, всякакъв род произход, всякакви астрални животни се примахват. От моите структури и структурите на всички, които ме слушат, възстановява се изцяло матрицата на щастливата съдба, примахват се всички драуги, мъртвци, всички гробищни структури, демонични, бесовски, адски, дяволски.
Изцяло се освобождавам аз и всички приятели, които ме слушат, на всички нива, на всички тела, на всички жития, бития, времена и измерения, във всички минали животи, порода и сегашния живот, от духа на злото. Започваме да изцеляваме всички наши чакри. Перфекционизма. Примахваме всички програми на перфекционизъм. Ние сме такива, каквито сме, и в своята структура ние сме съвършени. Всичкия страх от незащитеност. Когато ни е страх да обичаме, чувстваме се сами или с нас са постъпвали лошо и ние не сме могли да се защитим. Всички програми на самоуспокоение се закриват и се освобождава чакрата. И с какво се сменя? Обновление. Активира се обновлението на чакрата и вече можем да намерим сродната си душа, тъй като ние сме си родствената душа. Отваря се сърцето за любов. Примахват се всички блокажи, препятствия за щастлива любов, за радост от живота. Приемаме всичко, което не можем да приемем. Приемаме живота с мъдрост, приемаме всички ситуации, прощаваме си всички недостатъци и се обичаме. Примахваме всички програми на упорство, всичко, което ни кара да бъдем упорити и да си вредим и да вървим там, където няма решение, има страдание, и да жертваме щастието си и любовта и да привличаме такива партньори. Унищожава се. Всички задънени улици, всички неразрешими неща примахват се, всички програми, които ни карат да влизаме в задънена улица или да обичаме хора, които ни не обичат и да се стремим към сложни отношения, страдания и проблеми, примахват се. Всички тежки раздяли, всички програми на страдание се примахват, на раздяла, на черна вдовица, смърт на деца, болести и всякакви такива страдания по рода от миналите животи, от сегашния живот. Всичката вина, която изпитваме, всичката осъзната и неосъзната се примахва от всички минали животи по рода и сегашния живот. И всичко се сменя на страст към живота, страст към партньора, уникален сексуален живот, уникални тръпки и изживявания, способността да служим на другите и на нас да ни служат. Възстановява се нашето самоуважение. Примахваме всичкото притворство, когато се преструваме, че всичко е наред и не можем да изразяваме чувствата си. Когато, примерно, сме си скарали с партньора си и страдаме за него и той страда за нас, обаче никой от нас двамата не отива да каже на другия: обичам те. Виновен съм, и всеки се прави, че всичко му е наред и продължавате да се самонаранявате. Закрива се. Безпътството, когато не знаеш как да живееш, когато се занимаваш с празни неща, губиш си времето, унищожава се. Сменя се с молитва, когато се възстановява връзката с висшите сили и възстановява се връзката с висшите сили и нашите молитви са чути и се сбъдват всичките ни желания. Всичко, което пречи на мен и на всички, които ме слушат, да бъдат щастливи, да сбъдваме мечтите си, да имаме здрава връзка с висшите сили и закрила от тях, се примахват всички блокажи, заглушки, препятствия и негативни въздействия. Всичко и живота от днес нататък ни е чудо, изпълнен с радост и просветление. И ние израстваме от ден на ден, сме по-щастливи. Всичката мъка и страдание, всички програми на мъка и на страдание, всичко, което правим и всички програми, които ни карат да създаваме страдание, да търсим страдание или да нараняваме другите, се закриват от всички минали животи, по рода и сегашния живот. Всичките програми жертва се закриват.
всички осъзнати и всички неосъзнати програми от всички минали животи по рода и сегашния живот, от околна среда, от филми, от приятели и от страшни чужди истории. Закриват се. Всички програми на измама. Примахваме всички травми, когато нас са ни измамили. Обесушаваме ги от емоции, оставяме опита, извличаме мъдростта. Примахваме желанието, нашето желание да мамим другите. Примахваме всичките програми, подпрограми, структури, програми, измама от всички минали животи, по рода и сегашния живот. Тъй като принципът е такъв, че когато един път човек го измамят, той отива и се опитва пак да го мамят, за да може да си научи урок. Няма нужда. Всякакви клюки, интриги, програми, когато вие участвате или за вас участват. И се сменя всичко с израстване, възприятие, мъдрост. Когато търсим признание в другите или не знаем какво търсим, търсим щастието си някъде другаде, примахваме тези програми и това, което ни кара да го правим. Това, което е нашето его, тъй като ние страдаме за това, че имаме много високо его. И ставаме жертва заради егото, защото, примерно, има хора, които имат синдрома Исус Христос и отиват и се жертват, за да се чувстват значими. Други пък казват, на мен такива неща ми се случват, подсъзнателно, естествено. Значи аз съм супер човек, толкова силен. Друг на моето място не би издържал. Аз съм толкова значим, че точно мен ме набелязаха да ми правят мръсоти. Точно на мен ми говорят зад гърба. Точно на мен ми правят магии, защото след като ми правят магии, значи аз съм нещо по-особено от другите. На енергийни вампири се попада, ставате жертва на енергийни вампири, защото вътрешно сте пласкани, че точно вашата енергия е най-хубавата и този вампир точно вас иска да изсмуква. Разбирате ли, освобождаваме се от програмата его и вътрешна значимост. Работохолизма насякъде, тъй като ние потъваме в нещо, за да бягаме и да запълваме собствената си празнота. Примахваме програмата работохолик. Примахваме нетърпението. Всички програми на нетърпение и всички програми на самота. Както и програмата горчива радост. Това е, че за да оцените радостта, трябва много да сте страдали. Примахваме тази програма. Получаваме разширение на съзнанието. Примахват се всички излишни структури, програми, подпрограми, структури от всички ментални тела и астрални, от всички енергийни структури, от всички минали животи по рода и сегашния живот. И се освобождава място за нова информация, разширение на съзнанието. Примахва се всичко излишно. Примахват се всички програми на депресия и когато човек унива и не може да задържи положителната вибрация задълго, тъй като много често се случва така, че точно стабилизираш и хоп, възстановява се в равновесието, вярата, прощаваме на себе си и сме благодарни. Изцяло се възстановяваме на всички нива, на всички тела, на всички жития, бития, времена, измерения, от всички минали животи по рода и сегашния живот, от всякакви травми, от всички негативни програми на мъка, на страдание, на разочарование, на предателство. Всички емоции, които не сме могли да преработим, се освобождават. Всичката чужда енергия се връща там, откъдето е дошло и напълно се възстановява матрицата на щастливата ни съдба. Възстановява се мистицизма в нас, връзката с отвъдното, връзката с висшите сили и при нас по мистичен начин всичко се нарежда чрез висшите сили. Всичко, което не можем да приемем. Унищожаваме всички блокажи, препятствия, програми, които пречат да приемем ситуациите такива каквито са. И, примерно, има такива ситуации. Не можете да пуснете даден човек да си тръгне от живота ви, защото не можете да приемете, примерно, факта, че отново сте се провалили и стоите в отвратителни отношения
или седите и чакате човек, който не ви обича, защото не можете да приемете, че всичко е свършило и вие отново сте се провалили. И оттам пречите на нов човек да дойде в живота ви, пречите на щастието си. Всички програми и блокажи, които пречат да възприемаме реално реалността, да си прощаваме и да сме щастливи, ги унищожаваме от всички минали животи, породи сегашния живот, а тези, които са ни сложени специално, за да сме нещастни или да имаме изкривяване на реалността, всички уморочки ги връщаме там, откъдето са дошли. Програмите на смущение, всичко, което не разбираме, ни смущава, примахваме всички програми на смущение, на страхове и на страх. Възстановяваме правилните инстинкти и ги превръщаме всичко в съзидание, освобождаваме себе си от всякакви травми, от всякаква карма, от всякакви кармични връзки и възели, освобождаваме себе си от всички минали партньори, от всички предатели, от хора, които са ни предали, неверни приятели, от връзките, вредните канали и връзки с родители, от всички минали животи, породи сегашния живот. Примахваме всичко, което ни обременява в този живот и пречи на нашата душа да бъде себе си. Изпадаме в безпристрастност и се възстановява щастливата ни съдба. Виждате ли колко негатив има? Как се възстанови нашата любов? Който има партньор, може да вложи тук партньора. Който няма партньор, това е бъдещия му партньор. Защото от днес нататък ние ще имаме такива отношения. Как партньора вижда отношенията си с нас? Само секундичка, че не си обезопасих. Не знаех, че такъв огън ще има. Не съм си обезопасила масата. Така. Даже понеже тук ще ми се окади къщата, ритуала стана по-силен, отколкото предполагах, но то е логично, трябваше да се сетя. Но аз съм блонди, не се сетих и го изнесох, тъй като за малко да се запалим. Той ще продължи да гори, ще работи сигурно няколко часа, така че ще е супер. И сега вложете тук своя партньор или бъдещия си партньор и ще видим какво ни очаква в любовта. Как бъдещия партньор, как нашия партньор ще се вижда нашата връзка. Ние ще бъдем неговото утешение. Както той ще утешава нас, а ние ще утешаваме него. Ще намира пристанище в нас. Ще бъдем много добри приятели. Ще имаме свободни и хармонични отношения, когато взаимната свобода ще бъде на първа линия и няма да се обсебваме. Партньора ще приема всички наши недостатъци, ще приема нас изцяло. Ще помагаме си, вижда връзката като такава, каквато трябва да си помагаме. Взаимно, искрена грижа един за друг. Взаимна привлекателност, харесване и обожаване на външността. И взаимно разбиране, хора, които се разбират и се усещат. Какви мисли ще има за нас нашия партньор? Ще умее да иска прошка. Тези, които са скарани, нямат вече причина да се сдобрят с партньора си, както и вие ще можете да искате прошка. Мисли, че трябва да ви дава всичко най-хубаво от себе си, че заслужавате най-доброто. Ще поема лична отговорност за вас. Умее да ви прощава. Простил ви, ако сте скарани. Секса с вас е най-хубав и нямате конкуренция.
И вие двамата сте една цяла общност. Нямате нужда от други хора. Така мисля за вас. Какво чувствате? Искреност. Искрени чувства. Вярва, че може да бъде обичан. И връща вашата вяра, че вие може да бъдете обичани. Вие сте неговата награда. Чувства, че вие сте неговата награда. Двамата се изцелявате взаимно и се грижите един за друг. Страшно много ви уважава и ви прави приятни изненади и ви радва. Чувства, че трябва да ви радва и вие сте неговата радост. Вие сте неговия дар. Какви планове има за вас вашия партньор? Да се забавлявате, да се шегувате, да ви е хубаво, да си признавате грешките. Той е готов да си признае грешките и вие сте готови. Преданост към вас, смята да ви е предан. Иска да се слее с вас и да бъдете винаги заедно. Смята да имате сериозни отношения и да бъдете партньорство. Ето виждате ли, картите гадаят. И да поправите всички грешки, които сте допуснали. А какви ще са му действията? Ще си затвори очите за миналото, както и вие вашите. Ще бъдете вече добре дошли при него в сърцето му и ще иска да прекарвате време заедно, няма да ви отблъсква. Вие сте неговата любима, смята да ви признае любовта си, да бъдете заедно. Меден месец. И ще приема вашата връзка за благословение, за благословия. Изгражда се духовна връзка, която никой не може да наруши. И двамата ще учите заедно уроците. Ръка за ръка ще вървите. Смята повече да не ви оставя беззащитна и да ви защитава. И няма да дава на никой да каже нищо лошо за вас, нито пък той ще иска да ви наранява. И ще дели всичко, което има, ще го дели с вас, както и вие с него. Какво ви е бъдещето? Ще се научите да си протягате ръка един на друг и да си помагате, изчезва егоизма. Ще преживеете историята на истинската любов. Ще откриете. Всичките проблеми се трансформират и се решават. И всичкия гняв, болка, обида се трансформира в любов. И вие двамата израствате. Възстановява се с хубавия секс. И удоволствието и страстта. Съединявате се и сте заедно. Никой не може да ви раздели. Живота е сладък и красив. Изпълнен с много страст и желание, радост. Вие сте най-добри приятели. Двамата сте равни и сте перфектни партньори. Имате успех във всички начинания и сте заедно в добро и зло. И сте съпричастни към другия, към болката. Когато един има проблеми, другия го разбира и го подкрепя. Така че новата история на истинската любов ни очаква. Дали с бившия, с който сме се разделили и още обичаме, дали с сегашния, с който сме примерно имаме проблеми, всичко ще се разреши, или това е новият ни партньор, който ще срещнем. Това е за сега от мен. Гледайте го колкото е необходимо този клип. Нека боговете са с нас. И наистина пожелавам на всички щастие, любов, хармония и радост. Много си ви обичкам. Радвам се, че всичко, което правя, ви харесва и съм подготвила още много неща. Чао, чао, до скоро! Това продължава да гори 2 часа след като ритуалът е приключил. И го слагам като анонс да видите за какво става въпрос. За да знаете колко негатив сме имали всички. До скоро! Чао, чао!